И здравейте хора, аз съм Борен Фигата и днеска ще снимаме на Clash of Clans. Може би някакви хора ви играят. В момента аз съм бая развит. Това ме е плана. Някакви плана странни плана. И хора ми давам да такова. Аз само за парите и за елексира атакувам хора. Само мога да губя копи, защото само за елексира това атакувам хора. Не. Вънка му са машините, например на един човек му са машините вънка. Така атакувам, защото дават по 200 000 пари. Ако виждате, виж какви хора са падат. Той ще го пукна. Много малко ще да. Не. Да. Esto está. Posso comer. И хора, малко замълчах. Видях как ако направо го разруших. Знам като атакувам малко това. 14 милиона пари ми станаха. Ако събера 2 милиона и няколко седи на май, ще си дигам тоха. На Clash of Clans се взема нова версия. Да, фул. Тук тренинг, добре. Тренинг. Виж как... Ето Тонха иска 2 милиона. И ако виждате моята папка, ще погледна нещо от моите приятели. Основно ядето е комбе. Това ми е моят приятел Георги. Моят приятел Георги от село. Аз живея в... Добре, аз мисля.
някои хора. Друго. Това е така. Дигнах си гигантите. Взех толкова елексир. След 1 ден и 15 часа и няколко минути. 1 ден и 15, 5 минути и 20 и няколко там. Долу. Да знам. Трябва да стригам нещо, бе. Кой ще стригам? Да ви откажа тук. Искам да имам един майстор солен. Той ще ми трябва за всеки случай. Може да дам всичко без това. Без това. Без това. Хора, абонирайте се в каналите ми. Моля ви, ако не ви харесва някой клип, пишете в коментарите. Кажи какви клипове да снимам. На първия клип, дето качих, снимам на Clash Royale, на Драгомания и на това как беше, Rapper Hero. Мога да не ги снимам, само мога да снимам на Clash of Clans и на Dragoman, не на на Clash of Clans и на това Clash of War. Сега ще ви покажа. Чакайте малко хора, сега ще ето мой пет. Моята сега да снимам. Хора, училищата са отворени вече. Утре на училище трябва да ходя. Като се върна на училище, мога да снимам на Clash of Clans. Clash of War, Dragomania мога да снимам и на мой, ето и Rapper Hero. И да влезам, чакай малко колко ми че стана. Добре. И хора, това беше от клипа. Надявам да ви е харесало. И това искам да ви кажа. Абонирайте се. Кажете какви игри да снимам. Ще ги стегля. И това беше от мене. Надявам да ви е харесало първия ми клип, първия епизод на Clash of Clans. Ще правя 10 епизода на Clash of Clans. Или 5 епизода ще правя на Clash of Clans, не 10, еми 5. И това беше от клипа и чао!